Здравейте хора, аз съм Влади от Triple Masters. Аз съм Любо. Аз съм Дани. И ще правим видеа, които са повече гейминг видеа, например на Fortnite, Overwatch, на Petri Dish и на още много игри. Ще са готини. И да хора, това е от нас и ще правим по две видеа на ден, за да ви харесат. И чао хора, ще имаме и влогове. Чао!